добре като количка. Много удобно на това лигавниче, че може да се сложи в коланите на количката и така предпазваме и тях. Видимо нецапащия хляб и геврек оставя едни много лепкави и неприятни неща за почистване, затова този лигавник е просто страхотен. Това е обикновен варен геврек, който съдържа брашно, мая, сол и вода.